Здравейте, аз съм Бомбънчо и днес ще ви покажа как да си посадите тиква. Значи, първо ви трябва една мотика, каквато и да е. Ще ви трябва и пръст. Опа, така, да, а не. Така, вода също ще ви трябва. Така, и някъде си го слагате. Така, гледайте. Не. Значи слагате тук, например, така ги подреждате, както си искате. Е толкова. Изкопавате тук едно тук, още един път тук. Не, по-скоро в ъгълчето. Може да ги оставите, защото там да си... А не, всъщност и по ъгълчето ще трябва. И сега сипвате вода. Бързо, лесно. Става за минутка. Така. И сега сващате мотика и с десния бутон. И семената, само да ги съдете тук, ще ви покажа как да си ги направите. Значи първо взимате работна маса. Слагате я. Взимате също с това и една тиква. Обикновена. Тискате десния бутон, слагате тиквата и ви прави. Вуаля! И почвате да си садите. Нали си садите тук, когато си искате да си правите. И там може да си съдете още неща. Тук съм засадил аз растици, леко тиквичките. И още на едно друго място, ето тук. И те леко по леко си растат. Трябва често да включите и малко да почакате играта към 2 часа да порастат, защото имам чувство, че след като нали, като сте изключили играта, не ще да... Ето и ми е моята къща, за пореден път ви е показано. Тук обаче са свои неща, разни такива неща. Довиждане, да съм ви помогнал и да ви харесала къщичката. Гласувайте, ако искате, пишете, каквото искате правите. Довиждане.